Хай! Днес ще ви покажа моята вечерна рутина, докато съм на почивка с Анди. Първа стъпка е да отидем на вечеря, обаче за съжаление в бюфета няма лава бер. Затова Анди напълни тази раница. Трябва да го промъкнем в ресторанта. О, май гад, добре. Имаме 3 минути да стигнем до тази вечеря, човек. 3 минути. Хора, май изпуснахме, няма да можем тайно да смъгълнем лава бера вътре. Никой не ни пита за номера на стаята ни, просто си влезнахме, няма. Хора, успяхме, буквално започнаха да събират сергията пред нас. Успях да взема празна чиния за всичките лава бер пуканки. Боже, покри се. Тръгнаха си, давай. О, ес. Не, че трябва да го екстра. Тази подозрителна синя напитка ли, не знам, сипах си отвътре. Сега е време за десертче. О, да, сипвай. Аз мога така. Хора, решихме да се разходим след вечеря и намерихме тайна аркадна зала. Се опитвам да спечеля този огромен стич. Имам само един жетон, това е 3 лева. То Анди се мъчи да ми спечели стича отзад, аз ще си пивам лава берчето. Let's go, guys. Стиските палци. О, мага, пак за малко беше. О, мага, за малко беше. Не успях! Оп, това беше бързо. Това беше бързо. Трябва да ми лава бера. Разорих. Исках стич. Аз ще пивам пак. Не давай още 3 лева. То си мисли, че се е скрил. Не съм тук. Ай, са те увидя. О, мъга, това как не го снимах. Андрей, тук що се удари главата отгоре. Ще живееш ли? Познали сме си Лава Бер епизод 8. Отидете в TikTok и гледайте, ако не сте. Хапваме си лава бер пуканки. Между другото, сериалчето се получава мега готино. За сега се напикавам от смях на всеки епизод, който излезе. Отидете и гледайте 8, 9 и 10 епизод. Лека нощ!